пичове, аз съм Искове и днес ще правим клип на Clash Royale. Така. И първо искам да ви покажа вчера срещу какъв противник играх. Почти няма шанс да го биеш, ако си като мен 9 левел, а не като него 12. Нали? Значи вече какво има в шопа? Poison не ми трябва. Ще намалим звука малко, че много. Тъй. И разбрах нещо от Стефан Про. Не, кога беше? Като идваше. Вчера правихме клип с Стефан Про, нали? Разбрах едно нещо и то е, че например тук правим с честове, нали? И ако всичко ти е празно и когато чест нямаш, нищо нямаш. И 7-8 пъти имаш фри чест без нищо, ще са падне легендарка. 87-6% беше сигурно, май каза Стефан. Не знам. Искам да покажа срещу какъв противник играх. Просто гледайте. 13 левел зап, макс левел. 12 левел гоблини. 12 левел найт. Това е принцеса. И забява 5 съвой вторите, още му е 3 от 4, т.е. скоро сигурно ще прави трети левел. Помпа 9. Хубаво, 9 нормално. Обаче Wizard макс левел. Това е мачка. Или пък принц и пека. 6 левел. Левел съм един пета лига с 5 левел балон. Той всъщност можеше и да не ме бие, аз бях с такъв Pro, обаче той можеше и да не ме бие, ама ми бъгна ми нета. Днеска ще правим... Да видим приятеличко остава с тях. Моят приятел Дестер Мастър, той има нова хаунт, пър левел. Той гледайте го, кафе, просто... Той си има 8 легендарки. Не, 9 ли има той? Той няма лицеха. Нека да започваме с Уикман. Така да видим. Какво ще направим? То сега 8:25, 8:30. Спим се, обаче трябва да правя клип. Аз ще пусна голем. Ориентирай се да пуснеш нещо за големи. Но пък трябва да се предпазим от валкирията. Да сбирам врата. Аз пускам Wizard. Той ще пусна електромай, трябва да се пускам. Че му е... Ужас, ужас. Така бързо на разгромтяха. Пак фаербол. Искаме дарта. Гоблин барел. Не се получи. Ще пусна Giant с това. Аз ще пусна фаербол. Пичове, знам, тъпо е, трябваше, ама...
скелета на армии. Пускай. Те не се получи. Те трябва само да пусне грейер. Чао. И как паразити. Спокойно, той е по-бавно такова, нито ги няма да направи. Аз ще пусна голем. С гарта. Аз ще пусна ферна кула. Аз ще пусна гоблин барек. Така, стрелите на... Да, ще скисам на отпечлия гоблин барек. Тук ще мрем тежко. Тук ще мреме да, ти не е точно. Няма да време, обърнах меди. Но брат, няма време. Дяволите го чуят. Искам голем бара, ориентирай се да пуснеш нещата. Така пичове, пускаме фарбол. Нищо не стана с този фарбол. Още запна. Набирам. Така гледайте какво става с този дек. Как ги обърнахме? Да, благодарение на оня. Направя малко си овърчести, ама... Кой? Стефан Пораде го знае, да. Еми ще направим още една битка с някой. С това е мой приятел, Майкъл. Шеста арена с Инферно Драгън. Не знам дали има YouTube канал, може би няма, може би има. Да ми приеме. Може да приемеме миличко. Няма приеме. Направим може да ви покажа дека колко е силен. Ако ще приеме, добре. Приеха тримцата. Оу, хубаво го и приел. Стите ще имат голем. А сега ще пусна голем от тази страна. Всеки има инферно тауър, бе, човек. А това е... Благодаряч. Ще на електролизър. Да, спите. Къде пусна принцеса, бе, човек? Къде пусна... Така, човек... Направиха ни на кайма с турба. Обаче аз какво да пусна? Няма власт. Виж бързо. Клипа 11-12 минути стане. Моля да прави нещо смислено. Инферно, с фриз, нещо. Ориентирай се. Не, аз ще пусна това колем. Айде бе, човек. И аз сега да пускам. Ами няма, брат. Аре,
Трябва да се трапскам. Пускай фриз. Така. Първи пуш. Ужасен. Не тръгна да първи. Апдейтнати карти. Аз ще пусна така един голем гоблин баре. Ще пусна гоблин баре. Ох, пичове, не знам що. Беше ли добра идея? Нямам зап. Да, това не е готин. Това. Аз пусна голем. Ударът. Да. Бе! Човек. Ме сегна колата. Пич. Не удари. Не. Много странно са. Да, зле сме. Пичове, какво направих? Защо пусна гоблин барел? Точно обърнат. Иначе. Главно такова пуш. Аре бе... пичове, победихме. Така че... Мисля, че това ще бъде всичко за клипа. Надявам се е харесал. Така, дайте палец нагоре, абонирайте се, споделете и ще се видим следващия път, когато се видим. Бай-бай!